Никога не питай мъж какво се случва между нас. По този начин искаш контрол, а не истина. Чуй, когато мъжът мълчи, не го преследвай. Не си негова терапевка. Дай му пространство. Когато го натискаш, звучиш неуверена и той започва да го усеща. Ако мъжът иска да сподели с вас, дами, той ще го направи. Не питай, ще излизаме ли. Това е нужда, а не покана. Всяка жена с висока стойност не чака. Тя избира. Тя потвърждава. Не моли. Ако е объркан, ти ставаш недостъпна. Точка по въпроса. Не питай на къде върви връзката ни. Гледай действията му. Те казват всичко. Ако те иска, ще строи с теб. Ако не пише, не е забравил. Просто не сте му приоритет. Не търсете обяснение от мъж, който не заслужава достъп до вас. Силата ти е в това да знаеш. Ако искаше, щеше да бъде до теб. А дори и да иска, но да не знае как, отново ставаш недостъпна. Последвайте ме, абонирайте се и запазете лична консултация, за да станете част от единствената система в България за дълбока женска трансформация. Очаквам ви, да.